година за бизнеса в условията на COVID-криза и неясна политическа обстановка. Това показват междинните данни от проучване на Българската стопанска камара сред фирмите у нас. Над 60% от бизнеса смятат, че състоянието на фирмата, която управлява, се влошило през тази година. 20% виждат положителна промяна, почти толкова казват, че ситуацията е непроменена. Как се е справил бизнеса с трудностите, свързани с COVID-19? Проучването отчита, че голяма част от фирмите са пускали хора в отпуск. Спирали са инвестиции, дори са спирали работата си за известно време. 33% са съкратили персонала, малко под 4% са успели да назначат хора. Още за удара върху фирмите и домакинствата сега. Николай Никодимов работи в магазин за спортни стоки и отчита, че разходите му за издръжка рязко са се повишили. Най-важните неща, нали, които са от първа необходимост, олио, брашно, захар и такива неща, цените са много рязко нагоре последните няколко месеца. За да посрещне харчовете, смята, че трябва да получава по-висока заплата, но не е оптимист. Няма да стане, защото в момента посетителите в магазина са много по-малко, отколкото бяха преди. Това е свързано и с тези зелени сертификати, които страшно много намалят клиентопотока в магазина. А менеджерите отчитат, че работата е намаляла с 60%, а разходите са се увеличили, например сметките за ток. Но на магазин 400 квадрата миналата година е било 600 лева, в момента 5000 лева. Проучване сред бизнеса у нас отчита. Над 80% от фирмите оценяват изключително негативно липсата на политическа стабилност, липсата на парламент, липсата на редовен кабинет, защото всъщност това препятства приемането на адекватни мерки по управление на икономическите политики. И още от следващите управляващи заради COVID-вълната бизнесът очаква държавата да поеме част от заплатите на работниците. Нулев данък печалба за 2 години, безвъзмездна финансова помощ и отпадането на общински такси. В противен случай фирмите ще продължават да свиват разходите си, което ще се отрази върху техните служители. Особено тези в най-засегнатите от COVID-вълната сектори. За BTV новините Румяна Стоилкова.